Здрасти, хора! Отиваме да си купим нещо за ядене. И сигурно сладолет ще си купим. Да, сладолет ще си купим. И ще правим... По-добре лютото чипс. Джанки и само джанки. Да, точно. По-добре лютото чипс. Много пари ме бегет. А ние разполагаме само с 2 лева. Ето тук струва. Ма трябва да купим 2. Не трябва, едно ще едем от един оце. Да, той ще е файна. Добре. Айде, чао, влизаме си купим. Добре, съм се, защото съм готов. Да. Пак се чао добре. за- Айде, пак. За 1 минута. Само си купим нещо. Айде, чао. Не, аз няма да снимам клип, защото... Митко ще си купи този сладолет. Митко реши да не снима. Аз ще си купя този сладолет. Малка реклама на Галакси. Чао до сега. Най-накрая заздахме този магазин. Моя се разходи, човек. И моя. Здрасти! Я дръж за малко. Без да закриеш. Абе, ей! Всяка е лошо. Напишете кой е по-готин в коментарите. Напишете кой е по-готин в коментарите. Така искаш. Така. Гошко! Зой. Участваш! Потвърдено. Illuminati Comfort. Потвърдено. Къде сладолет? Потвърдено. Да. Сега се сетих, защото мога да се направи клип Митака БГ. Illuminati Comfort. Митака БГ е иллюминат. Митака БГ има. Ще падна с вода. 8 букви. Знаете ли кое още има 8 букви? Аз не знам, питам ви. Напишете в коментарите какво има 8 букви, за да продължим клипа. Хайде, какво чакате? Написате ли вече? Сигурно ви не слажа вече. Има фалшиви найкова. Той реши, че няма да снима. Знаеш кое колело е по-добро от дракца единицата? Кое? Колело трабанче! Тома чуе целия Драйв се единицата, най-тъпото колело на света. Колело трабанче! Защото като караш дракца единицата просто е така. А когато караш колелото трабанче е така. И с колелата падат. И колелото се разговява. И само вланци в ръцете и ти е така. Разбрахте? Да. Разбрахте ли, моя публика? Кой тъп. Първия ми клип. Това има вкус на бимбуза. Това има вкус на бимбуза. Аз си купих бимбузо, но само, че всичко беше сладко. Аз си купих бимбуза, ама нищо не беше сладко. От 2 лева. 2 лева си купих. Аз Бимбуза. купих от 6 лева, човек. Това има вкус на бимбуза, човек. Предсакам си. Това бимбуза ли е, бе? Бимбуза сладолет. Да. Най-накрая измислиха бимбузо сладолет. Сериозно ли има вкус на бимбуза? Има вкус на половината. Да. Все едно беше си срал на пътя. Брато, дай да сменим сладолет. Искам Галакси. Не. Айде бимбуза. Не. Има вкус на крак.
Не, почти ги взявахме сладоледите. Аз не. Той аз не искам да го хвърля в лок. Камъни! Паднах. Не, накрая. Ама трябва да едем джанки. Да. Като джанки и само джанки. Ако има още. Да. Човек бимбо за сладоледа има вкус на бимбо. Хора ще има много прекъсвания сега вече. Защото ще ми свърши клипа. Автоматично ми свършва клипа. И трябва да... 5 лева. Да го спирам вече на част. 5 лева. Сега на къде отиваме, Митко? На 5 лева. Добре. Айде спираме клипа. Падна му сладоледа. Да. И там някакъв. И аз се изпиках върху него и това стана. Добре, браво. Чао. Митко сега прибива една котка. Тъпчо. Митко си... Митко си на телефон. Искаше да говори. През допката ли да я прескоча? Напишете в коментарите. През допката? Или да я прескоча обратно? Еми прескачаме, не ме интересува.